Тук е концентрация на много катастрофи, които стават. Имайки пред, че няма изчаквателна лента и всички, които идват от Русе, при условие, че завиват и са длъжни да изчакат идващите от към Силистра, посока Силистра, се намаляват и дори спират. А зад тях фактически шофьорите карат с големи скорости и почти всеки месец има ПТП. Дори скоро преди 3-4 дена имаше две за един ден. Затова, че нужно е да се направи реконструкция на кръстовището и тук да се направи лента, допълнителна лента, изчаквателна лента и тези, които завиват към Сандро, да се пристоят в изчаквателната лента и съответно другите, които пътуват пък от Русе Силистра, да си върват спокойно, безпрепятствено. В противен случай ще продължат да стават 5-5 и съответно има и дори и убити хора в времето. Преди 5-6 години, когато се правеше ремонт от Русе Силистра по лот 19, отнесох въпроса дори с докладна към Министерството на регионалното развитие да мога да се построи тогава фактически изчаквателната лента, за която не се изисква отчуждаване на земи, а само едно разширяване на самото кръстовище и изработването на тази изчаквателна лента и ще се реши проблема. Тези, които идват от Русе, са засилени, не обръщат внимание, че тези, които влизат за Сандро, изчакват и дават мигачи, дали се вече мигач и съответно се получава дори понякога и верижни катастрофи. Особено пък зимата и когато има и мъгли, тогава са много по-често. Не съм и безучастен и на кръстовището, също и при Мартин, при блоковите в град Мартин. Там също на същото положение, дори там при 3-4 години един мой близък го убиха на това, на него кръстовище. Оня ден, като станах тази катастрофа, тези две катастрофи и хората мислят да се организират и да правят подписка, но аз ги убедих, че аз ще подам сигнала, ще отида на разговор с шефа на окръжно пътно управление и да решим проблема. Крайно време да се реши проблема, защото тук най-важното перо, отчуждаване на земи, няма нужда, няма да се хвърлят пари за отчуждаване на земи. А направо трябва да се изработи тази изчаквателна лента. Ами проблемно е, да, защото няма изчаквателна лента и когато някой му се наложи да завива наляво към Сандрово, тези, които са отзади, има голяма вероятност да не го видят, особено при такова слънчево време, когато се получават от блясъци и е много неудобно. Няма и лента специално за наляво. И си мисля, че би трябвало да бъде разширено и да могат тези, които продължават напред за Силистра, с Сливо поле, да се продължават напред безпрепятствено, тези, които завиват, да си в отделна лента. Еми не съм попадал на такова катастрофа, ама стават, много стават. Понеже е широко, като е стеснено и няма къде да се отбият колите за завиването на завоя. Стават катастрофи, да. Няма трета лента за изчакване за ляв завой, дали и за пристрояването. И затова стават катастрофите. Необходимо ли е така? Да, трябва да има и на лента. Защото като спрем да правим ляв завой, идвайки от Русия към Сандро, отзад колите стават тапа, не може да нам изпреварят и отсреща като му удари някой и край. Всичко свършва. Проблем е, разбира се, като няма умалителна лента, просто е много път 5-5-та са ставали, тъй че неизбежно е, трябва да се направи нещо по въпроса. Просто колко години нищо не се е направил на това кръстовище. Не един път се е ставало нещо. Така че, може би трябва да се вземат мерки. Притеснително е, винаги трябва да учите се на 6. Чакаш, ама не знаеш задния какво мисли. Така че просто трябва да се вземат мерки.